ще играем на практика мачове. Sorry, got caught up in the moment. Гледах в TikTok на пастър триковете. И сега за този подбран мога да ви покажа едно. Гледах. Първо. Something smells fishy here, and I'm crying catfish. Because of love. Изкажи така. Това е един. Time to take out the Това е rubbish. само трика за тази карта. Ще направя видеото да скипна малко. Победихме. Следващата карта. Нека да видим. Така, на Showdown има доста такива хакове. Ще ползвам само един. Първо, отивате веднага в това поле. Това просто ви го покажа. Has it really come to Отивате this? просто тук. Веднага се завирате. Загате се колкото аз не знам толкова. Mark my После, claws. ако You'll remember this moment. идете в този раз и ви кемпите и ще се умре. И ако прекалим далеч от вас малко. Feline frenzy. You are stuck Това with нарочно го me. направих така, защото няма какво да се занимаваме да го правим. Ох, пак и тъпях от мен. Добре, ще ви покажа така, отивате. Thrilled to be И следващата here. карта. Really? Ето тук отивате. Ето тук. Чаквате те да имат 10 секунди. Friends forever. И сега може спокойно да се продължите напред и да спечелите. Как ще го направите да видите хубаво? Още един път. Ако не сте го видяли. Аре бе, идвайте бе! Идвайте бата! You are stuck with me. Stuck with me. What a catastrophe. Тя каза, хора вижте Where did that small red dot go? TikTok, ама не ми кажа. Там да направи това много добре. Трябва да направи за да го направи. Аз половината от Where did него. that small red dot go? Айде. You are gonna cry, aren't you? Така. Триковете на нокаут са много лесни за правене. Сега ще ви ги покажа. За да изненадате някой на тази карта. Да го изненадате. Ще ги пробвам на скит. Sorry, got caught up in the moment. С скит винаги трябва да се криете в краста, защото той има много малък рейндж. Къде са? Айде! Това ще трика да знаете. Виждал съм го доста пъти в YouTube и в TikTok. Но повечето са от YouTube Short. Гледайте! Не спамите, а просто удряте. Не спамите постоянно.
Аз не го спамих. Making everyone else look good. Well done. Айде последно практик матч и да приключваме с видеото. Пак на нокаут. Същата ли карта е? Ако е същата... Не е същата, добре. Тук имам много добър трикове. Само това ще е добър, трябва да умре веднага. За да го Try to get over it. и да не убия ни един тези, които... Айде, ето така. Заставате тук. Те знаят къде са. Не знаете, те знаят къде са. Затова ви кемпът. Правите така. И през стената го убивате. Правите така. Не спамите, нищо не правите. I'm a cat. Като мине, и тук пак нищо не правите. И когато сте на 520, тогава го убивате. Of course. I'm Possum. Тера е още един. You are stuck with me. Така, аз вече ще много. Тера, това ще бъде от това видео. Казах се на подписчета. Дано да съм бил успешен. Ако искате, пробвайте ги тези подписчета. Ако не искате, не пробвайте. Според мен са готини. Feline good.